Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще тестваме една нова игра и в петък също ви очаква нов тест на една много готина игра с криница. Преди да започнем, първо искам да се извиня за вчера, че стрима така спря неочаквано, спря ми тока, разбира се. И освен това, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. И днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay, Minecraft и ще завършим с мини игри на GTA. Така че линк към стрима ми може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Имам Линда, която струва 150. Тя има невидимост. Охо! What? Човек, това е супер яко! А та китара да държа! Оле! Ой, туза! Чакай! Оле, какво става? Кой си ти, бе? Аз съм, бе, коца, разкарай се, бе! Кое, лата да свирим на китара! Чакай! Аз я танцувам, давайте! Аля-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 ля
сега. Имаме 2 минути и нещо. Къде си? Ето го! Ето го! Виждам го, майко мило! Аз съм най-великата мечка, ела ти. Тук мечок бе, брат, къв е този яр? А, тук виждам някой. Ела ми, ела ми. Къде избяга? Фокс, разкарай се от мен, не. Не, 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 не. Монстре! Бувате! Ела! Няма да дойда! Махни се от мен! Не! Аз бягам! Тихането, гледай какво прави, бе! А това какво прави? Ти дебелата стиня, Фокс, брат! Спринт! Уху-ху-ху! Аз! Как се тича? О, виждам някой! Ела ми, ела ми. Е, сега те хвалях. Виждам те там горе. Ама не! Аз се заклещих! Трябва да ме работи. Фокс, не кадърваме. Елате да го тролваме! Клякай се с контрол. А! С контрол може да клякате, хора. На здраве! На здраве! Виждам те! А, какай, как се пуска димката? Не! Много си бързе! О, какво направих? А, Фокс! А, боже! Не, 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 ела, какво ще ми махаш? Какво ще ми махаш? Мали, не виждам нищо! Монстре, монстре, ла! Монстре, ла! Леле! Дари си им! Чувам музика. Не, беги! Ще смажа! Беги! Гляй как скачам! Ела ми! Не знам, не виждам нищо! А, виждам, виждам някой. Виждам някой. Ела ми, ела ми. Къде си мечок? Някой да ми помогне! Какъв е този пушек, бе? Помост! Фокс, какъв си тлъст, бе? Какъв си тлъст ти? Не! 50 секунди! Помощ! Помощ! Ай, уби ме! Айде, спечелихме! Макс плеер 6. Искам да съм звера, аз. О, кой пе? Аз! Помня цигани на дето пе, жига боболя ли е? Да! Как не? Чакайте, чакайте! Искаме една и съща песен, мокнете! Спрете, спрете да пеете! Оле боже! Е, то ни развали концерта! Чакай, okay, стига толкова хаос! Танцувай! И ти си танцуваш! Чакай, аре, аз се танцувам! Айде, парти! Айде, почваме! Само аз ли ще свира? Хе-хе-хе-хе! Добре, аз предлагам да пускаме игра. Ооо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 
Тук ще последвам някой. Не, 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 не! Така. Само не ме издавай! Майли как си скикър? Кова е таз кихавица? Моята, не знам какво направих. Тъгадък, тъгадък, тъгадък! Къде сте, момчета? Да, не знам. Отто се крие някъде с мечката. О, мечка, вас е. Чунго! Чунго, бе, тук бе! Виждам го, виждам го! Виждам го, я, омага, какъв е голем!
Куце, не, куце, не, Мурат, стой! Махни се! Паски кавица, ме! Айде! Кой е тоя пред мене? Боже, ще скараш се не при мен! Идиот! Се махам. Чао! Бак ти! А вие си правите бабки с мен, бе! Дебелия куцак, брат, не го виждам. Къде кикна ме, брат? Аз кик, не ми даваше да се скикам, куцака ме виждаше. Виждам мечката. Мечка, бе. Убих някой! Какво си убил, бе? А, ти си мечката ли, бе, Василе? Ти си ли, Роза? Кой е тук до мен? Бягай, зайче, бягай! Не. Аз се подигравам с тази мечка. Ева! Не трябва да се подигравам. Изядай го! Чакай, шадзам, Мулат. Късмет да ме намериш сега. Чакай, ти също ще ме намериш. А, мога ли да се крия във водата? Никога няма да ме намериш. Не искаш, стой! Никога няма да ме намериш. Абе! Монстър е! Не! Монстър, аз се подигравам с него. Къде си, бе? Не! Стой, бе, чакай малко! Не бъди лошо! Ау, зайчето пред мене! Монстър, идвам да помогна. Ето ме, бе! Как да убия? Ама те зайците не могат да се убият, зайците са мъртви. Хора се едно. А, така ли, значи зайците са умряли. Да. Е, тук има някой, бе. Къде си, бе? Избягах, не ме ли чу? Никой няма да ни хванеш. Монстър е? Стига го следвахте. А, разкарайте се, гадни зайци! Ще виждам! А, чакай, свърши игра. Монстър спечели! О, не! Кое? Коцето! Само аз няма къде. Аз го знам откъде идва, елате да го посреща. Монстър, аз се качим на къщата! Не, аз няма да рискувам. Миналия път умрях. Този път няма да умирам. А, не мога. А, на това мога да се кача? О, не. Чувам го! Тирекса идва! Кой е това? Може да се качва. Кой е това? Бягай съвет! Аз се махам от тука. И аз се избягах. А! Не! Аз избягах, аз съм далече. Кихам! Кихам! Зад мене! Помогнете ми! Голи ме! Може да ми изяде ме! Виждам мечката от тука. Кой си ти тука? Кой си ти, бе? Абе, кой е в този храст, бе? Не знам за кой говориш. Фокс? Фокс е май. Фокс, обърни се, бе! За тебе! А, виждам го тук. Айде! Това е монстъра, видях за кой говориш. Аз видя от това. Айде обратно в кихавицата. Ела тука, виж, следи зайчето ще... Бягай! Стой! Не мога, крия се. Фокс, ела. Следвам зайка. Ела съм. Ела. Стой малко! Идвам. Ела, ще заведе, къде има място, чакай. Само да не ме заведеш до смъртта. Няма. Има една пещера. Добре, води ме към нея. Аз се измъкнях от котил. Стой. О, чувам мечката. Много е близко. Здравейте. Монстър, следвай вълшебния знак. Ела, вълшебния знак ще ви спаси. Стой. Къде е тъпата пещера, бе, брат? Май зека не знае на къде ходи. Знае. Идвай! Ами, заклещи се малко, човека. Ето ме. Стой, бе, кочи! Ето е пещерата! Горе има някаква птица. Ела. Тук ли е пещерата? А та е малката обаче. Има по-голяма. То тук има по-голям шанс да ме хванат. Коче, стой! Не! Карен дедо, тук. Не. Мечката я виждам от тук, ужас. Айде, спечелихме. А така, котяк, сега ще си посфирам малко. Айде, сега е мой ред, май.
Пак не съм аз. И аз не съм. Ясен съм. Айде. Ням. Абе, как работи това с квиченето? Да, чакай. Къде е, бе? Виждаме от тук мешката. Не. О, не, бягай. Няма да избягате. Дечица. И ти няма да ни хванеш. О, не, стой. Аз тук ви наблюдавам отдалече. О, не, чакай да не дойдеш към мене. Я по-полека. Къде изчезна този, бе? Не. Ето, бие храстите. Идвам. Мечката ма е долу прека. Бе! Не, бе! Осе, чакай, стой малко! Здрасти, мечко! Избягах! Не си! Не избягах! Ела, бе! Просто, ела тука ще кихна! Да! Айде, и аз избягах! Стига сте кихали, бе! Окей, малко почивка тука. Кой свири тука, бе? По-полека мечката е тука! Оле-ле! Не, чакай! Не те любих! Айде! А, брат! Едно кихане за късмет! И сега тичай, бягай! О, оцелях на косъм! О, не! Добре, не ме хвана това! Не, ти ви запрека, бе! Убийте! Майната ти! А ти така си ги виждал и аз не знаех, така нищо не направи! А, чакай! Чакай, ти се бягаме! Абе, добре! Да те ритме отзад! Айде! Ще почнеш да смеш! Не знам кой е това тука! О, виждам мечката! Някой си прави гавра с мен! Чакай, аз ще ги издавам! О, не ги издавай! Монстъре, бъди и ти въобще ги назек! Показвай пътя към свободата! Гледай го това! Ооо, изярвам го! Мечко! Здрасти, мечко! Време, то за какво не китна? Айде, чао! Чакай, Васе, наляво! Налясно, надясно, извиняй се, надясно! Не! Молчи! Тихо! Ето тук е при мене! Виж, ето тук! Оп! Виж го как се смее! А, така, изяж го! Не го оцелих! Изяж го! Убей го! Спечелих ме! По-скоро аз печелих! За първи път! Секунди ми оставаха, монстър! За първи път! Най-добрата мечка съм! Зайче! Елате да снима за курица! Ако мечка левка, не ме интересува, искам да съм мечка. Елате за курица! Трябва ми мечка, не трябва курица. Оге, каква дебела задница! Не, ме пусна. Не съм левка. Не! Дайте да направим курица първо. Елате мечка, да. Мечката, ела мечко. Кой е мечка? Коци. Не съм аз, определено. Коци ти си? Елате тук на хълма. Ето я мечката, виждам. Не ни убивай. Добре, не ни убивай, стой. Аз ще направя, ще снимам. Дай-ка докато си пускам ревът го на... Не, стой, къде си де? Ето, тук е, ама той левитира така кочето. Да, коце, дай нам равно. Добре, супер. Яш ги! Не, аз съм зек. Ела тук. Ох! Изяда ме. Вау! Само аз успях да спечеля с мечката. Наистина е много трудно. Героите лесно могат да се измъкват. Освен това има различни видове, които ние все още не сме отключили, тъй като ни трябват стотинки от игрите. И освен мечка имаше тигър, имаше нещо като лисица и други подобни животни, с които можеш да ядеш хората. Тъй че ако правим още епизоди, ще сме с други животни. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!